От едно от много красивите места в България, високопланинската спортна база Белмекен, където десетки български легенди в спорта са се подготвяли за да стигнат до огромните резултати. Тук е и Кубрат Пулев, най-добрият български боксер при професионалистите, на когото му предстои пореден матч, поредни интересни сблъсъци и поредни действия на ринг. Стига дрънка, айде! Стига дрънка! Тръгваме! Няма време! Едва ли има българин по света, който не е чувал неговото име. Той е единственият ни боксер, излизал на ринга за световната титла в тежка категория при професионалистите. Титла притежавана от икони като Мохамед Али, Майк Тайсон, Ленокс Льюис, Владимир Кличко. Какво обаче знаем за Кубрат Пулев извън блясъка на прожекторите? Даваме ли си сметка какво се крие зад лъскавата витрина на големия спорт? Решихме да го последваме на базата в Белмекен. Опитахме да тренираме наравно с него. Да усетим на какво подлага тялото и душата си, да влезем в ръкавиците на кобрата поне за 24 часа. Колко ни си тука вече? Ами, не ги броим. Почваме да броим е лошо. Тренировката ни с Кубрат Пулев започва с 10 км крос. Дистанция, която Пулев преодолява за по-малко от 50 минути. Давай, давай! Никво предаване! Тука! Отстрани е лесо! Не мога да се заправи! Пет километра. Обратно. Че го пускаме на издирване. Национално. Кво става? Много е добре, ама. Лека атлетика ли, бокс ли тренирува? Няма, ама. Тето бе, не съм спрял. Как не си спрял? Къде беше? Развързвате много връзките. А, връзки. И то много бавно стана. Да, връзките. Ходите си до туалетна в един момент. Колко уморителен в краката. Също ами сте един ние си говорихме бокса, нали, че трябва много комплексно да се подготви човек. Ето я, Саня. Браво, Саня! Железна! Не само е комплексен спорт, не само, че е физическа издържливост и трябва, ами на всичкото отгоре, нали, получава човек и удари. Трябва да запази концентрация, трябва да запази хладнокръвие, дори и да губи, трябва да продължи да вярва. Дай бака! Дай бака! Неко ми дал ли Боянов? Хей, бе, дотичка! Кво става, бе, банка? Как се чувстваш? И феноменално. И не знам къде се добирам. И не толкова добре. Чудесно това. Нали? Рай! Боянов! Масажиста трябва да извикаме. Разстоянието, което съм изминал до момента, е около 7 км. Дишането е затруднено заради разредения въздух на 2000 метра над морска височина. Червените кръвни телца се увеличават, а в последствие на нормална надморска височина организмът е по-ефективен. Всичко това обаче е от значение при професионалните спортисти. Пред моите очи избухват лилави петна и се боря отчаяно за всяка глътка въздух. Когато тичахме кроса, питам къде е Боянов. Боянов го няма, нали? Тренираме с Кубрат Пулев, е. Да, тренираме, да. Май, тренираме доста... Да. Грубо казано, но Кубрат сигурно тренира. На втория километър даде задна. Е, какво е, че изкарах? Бъди честен. Тук
сметка се вижда, че не е толкова лесно, нали? Едно е да ги коментираме нещата, едно е, нали, да излеземе, да съобщим едни готини новини, една победа, но хората не знаят, че за тази победа седат много, много усилия. Това е просто антифриз. Да. За да не замръзва. Само Чък Норис и Кобрат Пулев могат да пият антифриз след тренировка. Това са двамата души в света. Общо взето. Не съм закъсял много, да? Боянов! Къде ходиш? Връзките. Връзките пак. Пак връзките. Моите никога не се развързват. Концентрирай се в упражнението. Не се смей, това не ти е новините. И да седнеш на столчето там. В обикновените фитнес зали ще срещнете хора, издигнали визията си на пиедестал. Тази зала обаче е съвсем различна. В нея се куват не само мускули, но и шампиони. Важното е не огледалото, а националният химн. Започвам добре и се чувствам свеж, но скоро килограмите ме връхлитат безмилостно. Осланям се единствено на милостта на кобрата. Добре. От брадата тръгва. Максимално. И другата. Заповядай. Силно! Леле, леле. Пак не вярваш в себе си, нали? Ема за това е куквата пубага. Няма. Не може. Може? А кой не може? Докажи! Не може, докажи! Хубаво, чисто! Дай! Ах, миличкия! Душичка златна! Загрявката сам. Постояме другата зала за сериозната част. Утре какво ни предстои? Утре ни предстои планината Зърчето. По-леката част, не? По-леката част, да. Зърчето, но пак не се настройвай. Настройвай се за, пак за битка, защото е много трудно също. Ако го качваш бавно, нали, то става разходка. Ама иначе, ако се качва така с добро темпо, да не кажем много, много бързо, нали, но въпреки всичко добро темпо, смятам, че ще ти е много трудно. И е много приятно, че всичко това се случва в невероятна природа. Това мотивира ли те допълнително, защото колкото и да е, тичането е на асфалт. Уникално е. Тук боровете, уникално е. Това е. Някой път си мисля, че предишните си животи съм бил някакъв воин в гората и по гори и по такова. Виж колко близо изглежда, а сега ще осъзнаеш, че целите изглеждат близо, но всъщност не са толкова. Планината не се покорява, а се изкачва, ако те допусне. Това ми напомня Кубрат нагоре към Зъбчето. Боянов, как се чувстваш? Добре. А? Ама ние май не оцелихме пътеката. Еми то трябва и да се ориентираш. Не е просто така. Пий ни водичка. Колко пъти си правил Зъбчето ти за толкова години? Много. Дори не помна. Много. Наистина много. Поне сигурно има 50 пъти, може и повече. Сигурно 100 пъти. И последно, преди да измръзнем съвсем тук, чу ли се, като се качиш тук? Когато се качиш тук и да си представиш... Когато се кача тук, ми идва още повече енергия, разбираш ли? Беше супер! Аз смятам, че човек винаги трябва да се учи и дори от по-млади, от по-възрастни, от всички трябва да се учиме постоянно, за да мога да се апгрейдваме, нали? Именно това е един от смисъла на това да сме на тази земя.
е да се подобриме и да предадеме това на следващото поколение. Давай, давай, че сме гладни. Много сме гладни. Баба ми е казвала, вика, хапни, па после иди къде искаш. Какво хапаш по принцип, така след тренировка? Както виждате, хляб няма. Ама след тренировка, супи, меса, такива неща, риби, доколкото може, ама... Айде, на здраве, добър апетит. На здраве, благодаря. Най-приятната част предполагаме сега това от... Най-хубият момент от цялата тренировка е сауната, масажчето, душа, нали, басейнчето, студеня. После ще плуваме. Ти няма ли да плуваш? Ще види, бе, ще види. Няма какво да гледаме, мори ли се какво да... Не, нямам бански. Не. Това е просто оправдание си търсиш. Не ти трябва бански. И гол ако трябва, ще плуваш, ама ще плуваш. Боянов, къде си, Боянов? Готов ли си? 15 минути има уникално чувство. Заповядай сега да видиш Северния полюс, айсбергите. Саша, балансираш. Давай, скачи. Това до мене, Боянов. Това до мене. Това до мене, седиш тук да си. По-близко до тренера, по-сигурно място в отбора. Боянов, спокойно. Помисли си. Точно секунди преди излезеш да кажеш новините. Да пробвай. Да. Пробвай ги новини. Какво ще кажеш? Не, сядай долу. Не, сядай долу. Нали си седнал на новина? Дами и господа, добър вечер. Започват спортните новини на BTV с мен Иван Боянов. Предстои изключително важен мач на Кубрат Пулев. Арена сблъсъка отново ще е столицата на България, град София. И феновете на радовия български боксьор при професионалистите ще могат да наблюдават Кубрат Пулев срещу Фюри на 27 октомври. Не пропускайте зрелището. В никакъв случай. Каза, че на едно единствено нещо ще ме биеш на полуре, така ли? Може да опитам. Ти каза, че ще ме биеш, че си много добър. Това май не го записаха на каларите. Някъде по средата на дистанцията се простих със своите импровизирани бански. Съвсем приемлива цена за усещането, че си изпреварил самият Кубрат Пулев. Кобра! Гледай! Ето за това не се стезавах. Падата, ти се гръщиш. Е, гледай! Никво приключу не Боянов. Е, поне на нещо да ме бъдеш. Супер! Поздравления! Благодаря, Кобра. Браво! Не очаквах! Как е масажа, Кобра? Супер! Успяхме ли да завършим горе-долу цикъла, да си представим как протича твоята подготовка? Горе-долу направихме основните неща. Естествено, в ринга не си влизал. Да, това... Но ти не пожела. Така е факт. Избягваше боксовата зала. Колко близко си до това да си в оптимално състояние за мача на 27 октомври? Не, още съм далеч, макар че се чувствам добре. Въпреки всичко съм реалист. Ти се познаваш перфектно, съперникът има ли с какво да те притесни, ако ти си добре подготвен? Не мисля, че има с какво да ме притесни. Щом съм уверен в себе си и щом аз не се уверявам лесно. Оставаме Кубрат Пулев в последната част от подготовката му. Благодаря. Благодаря си специално. Живи и здрави. Чао. Да сте живи и здрави. Чао. И другия път по-яко. Аз ще тренирам полуне. Добре, става. Да, девица. Чао. Има сделка. Чао. Приключението ми на Белмекен е към своя край. Тялото моли за пощада, но всеки спазъм и задаващата се мускулна треска си струват напълно. За 24 часа в ръкавиците на Кобрата обикновеният човек може да научи много. Никога да не подценява огромния труд на спортистите, да прегърне лишенията и трудностите, докато преследва своите цели и да вярва, че може да продължи напред, дори когато е на предела на силите си.